2:05 часа забелязахме, че светлината в апартамента на обекта загасна. До 2:20 часа не забелязахме обекта да излиза, след което време преустановихме изчакването. Ето това е. Така тези хора са документирали последните часове и минути на моя тогавашен животец като лекар, преди да ме арестуват. Минута по минута. Той беше много, така, първо интелигентен, второ мислеше нестандартно, имаше чувство за хумор и въобще беше така, открояваше се в групата. Марина Бояджиева, преподавател в Медицинска академия. В непрекъснат контакт с обект-продажник. Тогава правях аз едни експерименти психологични и моите студенти, точно от групата на Любо, те бяха няколко приятели, ми помогнаха, защото те се подложиха на тези експерименти. Той направи едни такива невероятни лингвистични еквилибристики, които просто деца казва самия Чомски ще се възхити. Наистина и освен това много така аналитично, наблюдателно и с много цветист, богат език. Той имаше хубав, богат език и затова и когато говореше беше много приятно и убедително това, което казваше и защото имаше и чувство за хумор. Много приятно момче беше на времето, не знам сега как изглежда, какъв е. Протокол за разпит. Познавате ли обвиняемия и в какви отношения сте с него? Познавам обвиняемия Любомир Канов. Роднински връзки и съдебни спорове нямаме. Канов беше студент и кръжочник в кръжока по психиатрия, който аз ръководех. Правеше ми впечатление на добре подготвен студент и активен комсомолец. Интелигентен, но наивен. След като завърши следването си, Канов работи около година в психиатрията в град Лом. Зад мене са руините на лудницата. Ломската лудница. Вероятно експлодирала под напора на лудостта или умряла от естествена смърт. Това са нейните кости, нейните развалини. Тук са погребани безчислено количество налудности, човешка мъка и тъга. Тук премина и част от моята младост. Тук, край тази голяма река, пътува всяка сутрин с моя велосипед Украйна до града и обратно. Тук бях млад, гледах шлеповете и отминаващите кораби нагоре по Дунава и си мечтах да попадна някой ден в градчето Регенсбург в горното течение на Дунав. Бях там, не отдавна, но трябваше да минат повече от 30 години, за да се изпълни тази моя мечта.
Тук започваше моя работен ден. Тук протичаше между моите болни, между лекари, които пристигаха също на работа с автобус или с мотоциклет. Имаше стопанство, имаше главен лекар, имаше санитари, имаше сестри. Написаха се безбройно много клинични бележки, експертизи, епикризи, истории на заболяването. Тук са. Не знам къде е отишла тази лудост сега, която се съдържаше тук. Дали е отишла в Вселената някакси или в Земята. Или продължава да бъде носена на гърбовете на безбройно много страдалци. Вчера видях по улицата на Лом един човек, който изглеждаше като безстопанствен луд. Като човек, който би живял тук, ако тази болница все още съществуваше. Не знам дали е по-щастлив на улицата или тук. Надявам се, че сме помогнали на хора, но в много отношения тези болници бяха места за изолация, за прибиране на болните по-далеч от хорските погледи. Много научих за душевните болести тук. Малко направих, защото малко можехме да направим. Но от тук тръгна моята професия в началото. Тази болница се затваряше с една огромна желязна врата. Вратата отваряше добрия мой стар приятел Боби. Боби е най-близкото нещо до светец, което аз познавам. Той беше толкова целомъдрен, толкова незлобив, толкова честен, че му беше поверена тази служба на портиер до някъде като форма на подслон, макар че се водеше номинално за пациент. Той имаше своеобразно етично учение, според което злините на света идват от няколко важни източника. Оръжието, парите, хазарта и жените. Той отвърляше категорично тези злини. И действително правеше така, че тази болница да изглежда не само като място на ужасите и лудостта, но до някъде е място, в което има нещо наистина духовно.